И здравейте на всички, които гледат за БГ. И днес ще играем на Minecraft. Ето, ще играем малко Skywars. Да ви я за малко. Само се напиша. Ако искате гледате, защото това аз измислях друго име, няма да ви кажа какво е името. Защото си името име. Аре. И скачаме. Пускай. Хубави неща. Правилно играх на лаптоп. Утре ще има хорори. Такива страшни ли? Утре. Мечтавам ви, може утре. Наистина. Да разставиш. Има планета. Нищо, че имам домашно, защото ще се опитам да правя. Хороровите мапове там. Не да следър баша бъде, или на Five Nights at Freddy's 4. На таблета ми. Ще малко тъпи това. Кой да се прави, така ще. Уау! Тика така да направи. Така да направи. Вижте, не мога да поставям нещо. Писете ми толкова коментарите, защо не мога да поставям такива неща. Сега да се хвана. Блокчета не мога да слагам. Пишете ми толкова коментари, защо не мога. Ако е пак същата, аз няма да играя, то не може да се слага. Почета да видите, да разбирате това. Ще изчака малко. Това паркур ли? Това паркур ли? Паркур! Али малко паркур и почваме да играем Skywars. Така че лесния паркур аз. Ви 100% че ми видяхте скин. О! И ето ми го името на Dark BG White. Но може да си го ползвате, аз вие не ми знаете дали. Ще го казвам за лошо, не ми знаете злата прода на Dark BG. Аз не си го ползвам, той ползвам се той. О! Като ли сте аз паркур, ама шах да бе. Проверя, гледайте бе. Само че къде трябва. Ора сега. Един Skywars. Добре. Може да се поставяш блокчета. Е, там ще има и тир. Аз съм там. Сега ще спавам тук, но ще бъда. Ще вечера. Ще го напиша. No.
И дълго е на високо. Как ни бирам? Сега няма ли кажа се. Тук неща. Чеспи. Да, пека. Може да има някой да не съзнае. Защо вижте хора, вижте колко е тъпо направено. Тъпо направено с Майнкрафт. Много тъпо е направено, защото ще видяхте читата. Гледайте понякога как съм бил. Ето това е карта в Майнкрафт. Иначе в синgle плеер направо се върви като гладка матка. Много хубаво. Колко пуста. Някой извака моя остров. Сега ще го убия. What the fuck? Що не виждам никой? What the fuck? Що не виждам никой? What the fuck? Това е пъкнато. Опс. Паднах. Ама не го виждам. Не знам да. Не ги виждам някакво става. Цяло как ги изстрелва. Оф. Билагите от сървъра ще се правиш съгрън. Ще е някой друг сървър. Пак да пробваме. Тя стане. И познайте коя. Сега и бабя. 0.14.0. Има само един сървър, обаче не мога да го набира. Или го няма го. Той го напиша. Който има, ето така се пише сървъра. Така. И така е порта. 3.3. Това е порта. И който си е писал който си искате пишете такова. Тя чака ти я взедя. Тя я няма го за според мерия. Добре. И да. Упс. Сега кажи, че ще стане. И става фако. Ето така ще направя. И така. Какво бъде? И не знам как да си в същата.tv. Въобще. Правя как да ползвам shop.tv. Помогнете ми, моля ви са. От стара клипа и гати тъпия. Добре, да бързо ще направим един кил паста. И защо така ми прави?
И сега влезам, защото съм с няколко тъпи неща и то сгубя, че казвам. Килбастър. Има полушанка? Къде? Полушанки има, о май гот. О май гот. Арве. Ай, фак. Няма нищо, но къде е взел тези супи? Къде си взел тези супи? Те е много напълва кръвта, хора. Направо пълва кръв, всичко, кожа. Всичко, така всичко. Те са отгоре. Скръжда са бибили, бе. Как? Какво? Еби хора, това ще пере.